Не бе точен пас за Корта, възможност за Ботев Пловдив. Хамза, 1-0 за Ботев Пловдив. Ботев Пловдив открива резултата в 14-та минута. Може би малко случайно топката стигна тук до Юнес Хамза. Но ето, че за този кратък период от време, ето още веднъж, мисля, че няма засада, защото Юнес Хамза беше на една линия с Козмин Моци в момента на подаването към него. Вижте колко добре насочи топката в обратния ъгъл на Владислав Стоян. Гледаме изпълнението. Удар над напречната града. Халфа Куртян да чукне леко топката към Юнес Хамза при този гол. Атака сега за Лудогорец. Възможност за Тима от Разград да изравни. Топката се отбива в градата. Центриране на Ешпино на първа града и резултата е изравнен 1-1. 23-та минута на срещата. Козмин Моци. На ситуацията, центрирането на първа града излезна Моци. Недобра изява и на вратаря Адам Стаховяк определено в тази ситуация. 1-1. Ярун Лумо не отказа се. Центриране към далечната града, където Йордан Минев извади топката. Дали тя премина очертанията? Ето ги и тях. Много е тънка ситуацията. Мисля, че задача. Ето го центрирането на близката града. Адам Стаховяк внимава. Излязат малко по-напред. Контрите на Лудогорец са твърде опасни. Ето една такава възможност за гостите. Топката излиза в аут. Има защо да си ядосва. Такива са амбициите на клубното ръководство и след тази стабилна селекция няма каква друга да е целта. Сега хубаво подаване на Доре към Хамза. Дали топката преминава гол линията? Да! Гол за Ботев Пловдив в 52-та минута. Бурна радост по трибуните. Ботев Лудогорец 2-1. А Юнес Хамза с второто си попадение в матча. Вземе топката. Никаква засада, разбира се, при паса към Хамза. Успя Хамза да прокара топката. След това Теро Мантуа малко закъсня и не успя да изчисти от гол линията. Пред Дяков. Минев тръгна по крилото. Дяков реши да комбинира с Върджил Мисиджан. Удар на Мисиджан. Страхотно изпълнение и 2-2. Ето, че преди 30 секунди ви казах, че Върджил Мисиджан не се намира, може би, в най-добрата си спортна форма и сега препарира вратаря на Ботев Пловдив. Какво да стори Адам Стаховяк? Закъснял шпагат тук. И отново равенството е възстановено. Ако пуснем атаката от малко по-рано, ще ви Мариан Огнянов и пак същото упражнение. О, какво изпълнение!